Здравейте, приятели, казвам се Себастияна Малинова Зорова и днес ще ви покажа как да си направите декоративна пръчица. Извинете, че говоря толкова бързо, но има малко работа, затова трябва да направя клипа бързо. Ще ви трябва един молив, едно ластиче за плетене и една ролка от старобренските. Можете да помолите баба, дядо, Чичо, който е имал старобренски апарат, може да е имал такива ролки. И с моливче, с моливчето обутате и пръчката почва да се издължава. Издължавате и издължавате и издължавате. До каквато степен мислите, че е достатъчно. После моливчето само ще си падне. Ето го. Така. Ето е пръчицата. Изключително стабилна е. Но обаче, като се криви, може да се изкълчи. И това беше всичко от мен, приятели. И до скоро!